Здравейте, аз съм Fire и днес ще ви покажа как да си смените версията в Minecraft. По-лесно. Ето. Не дейте да почвате играта. Натискате тук, където пише Edit Profile и търсите Use Version. Където, когато го намерите, тук ще ви пише нещо или версията ви. Както виждате, тук са избрани абсолютно всички версии. От 1.0.0 до 1.7.2. Ето ги. Аз ще ви покажа как изглежда първо 1.0.0 за тези, които не знаят. След като си изберете версия, натискате Save Profile. И готово. Тук ви изписва 1.0 тази версия и започвате да играете. Но ще ви покажа, че работи само на креатив. Вярно. Това ще стане. Ето. И така изглежда версията. Инвентарито. Добре. Оттам нататък другите версии най-беше от 1.2 до някоя си. Вече са такива по нормалните. Както 1.6.2. Ето. Беше от някъде тук. От 1.2.4 ще пробвам. Сейв. Но не е още така. Значи, сигурно от 1.4 някоя версия. Дано съм помогнал, довиждане.